Ако имате домашни любимци, това видео може би ще бъде интересно за вас. На домашните любимци даваме антипаразитни препарати, които да ги обезпаразитят от паразитите отвътре навън, и полагаме и вид каишка или ампулки на кожата, за да може да не ги полазват паразити отвътре. Ако това го правим за домашните любимци, защо не го правим за себе си? Хайде лятото се пръскаме с разни спрейове, за да не ни хапят комарите, обаче какво се случва с вътрешните паразити? Защото ние имаме и външни, и вътрешни паразити. Ние имаме, защото всеки има паразити. Не си мислете наистина, че сте някакви еднорози и точно вие нямате, а всички останали имат. Съжалявам, но не е така. Паразитите са и вътрешни, и външни, но аз няма да ги изброявам, няма да разказвам за тях, защото мисля, че не е нужно. Въпросът е в това какво правим ние с тях и какво правят те на нас. Паразитите, когато са в по-големи количества, като всички вредни неща, които когато натрупаме, започват да се проявяват. Когато са повече, дали по кожата ни или вътре в тялото ни, започва да дават външни проявления. Това може да бъде, много се прилича между другото и с токсините, когато са повече, но паразитите и по-голямото им наличие се изразяват в лоша кожа, лошо храносмилане, постоянно подуване, гадене, много газове. Много е характерно за тях постоянното газообразуване, което хората имат, особено хора, които ходят пък редовно по голяма нужда и въпреки всичко имат много газове. Или хора, които се хранят сравнително добре с хубава храна и отново имат много газове. При всички тези хора може просто да има повече паразити в червата, които да създават този дискомфорт. Другото проявление на многото паразити, по кое може да се досетите, че имате повече, това е умората. Уморени сте, ставате изморени, въпреки че нямате много работа, много задачи, много ангажименти. Вие имате постоянна умора и имате нужда да си легнете. Така че лошото храносмилане, лошото усещане в стомашно-черевния тракт, наред с умората, ви е почти сигурно, че имате малко повече паразити, отколкото имате нужда в организма. Има си много природни методи, чрез които може да се отървете от тях, като един от тях е да дъвчете карамфил, което ако сте го правили, ще знаете колко ужасно на вкус е. Ужас е, наистина е отвратително. Но другия метод, който е за мен по-интелигентния и по-лесно достъпния и включително може да се дава и на деца, това е тинктурата, антипаразитните тинктури. Такава тинктура вече ние имаме в Aquasource, която е чудесна, в която са подбрани най-известните и най-ефективните елементи, най-ефективните вещества срещу паразити. Няма да ги изборявам всичките, но на първо място е карамфила, както казах, пелина, който между другото аз не знаех, но покрай новия продукт разбрах, има Нобелова награда за антипаразитен продукт. Така че имаме карамфил, имаме пелин, имаме мащерка, имаме мента, имаме тинтява и още няколко, общо 8 съставки, които са така подбрани, за да могат да засилят действието си една друга, както винаги в продуктите на Aquasource, и наред с чистенето на паразитите да успокоят храносмилателния тракт, да подобрят храносмилането, да подобрят отделянето на жлъчния сок, който също подобрява храносмилането, и нещо много важно, да се успокоят, понеже паразитите са захванати за нашите черва или органи, или се намират дори в кръвоносната ни система. Зная колко е гадно, но е така. Да може там, откъдето те са захванати и се откъснат, тези ранички да могат да заздравеят малко по-бързо и да нямаме някакъв, кой знае какъв дискомфорт. Програмата антипаразитната е подходяща и за деца, защото децата, пипайки навсякъде и пипайки се по лицето, по устата, са по-предразположени да имат повече паразити, отколкото нас възрастните, защото се предполага, че ние по принцип трябва да имаме малко по-добра хигиена от тях, но дали е друг въпрос. Така че програмата е подходяща и за деца над 2 години и общо взето може да се ползва от абсолютно всеки, пак казвам над 2 години, стига да не е бременна жена или кърмеща жена, за мен не е правилно в този период от време. Програмата може да се ползва 2 пъти в годината като профилактика, като много интересно са направили. Имаме се един период от време от 26 дни, в които я ползваме ежедневно, по 2 пъти на ден, и после имаме поддържащо 2 месеца, в които да продължим действието на програмата и да изчистим още повече паразити. Няма в момента
програмата, за да ви я покажа самото шишенце, но шишенцето стига за целия период от време, даже остава малко повече и реално може да я започнете няколко човека в семейството. Това, което искам да кажа на тези от вас, които имат домашни любимци, понеже така започнах видеото и може би е добре да го приключа с хората с домашни любимци. Когато имате домашен любимец, със сигурност имате повече паразити от семействата, които нямат домашен любимец. Това е съвсем наред, няма нищо лошо и аз обожавам животните. Но ако някой от членовете на семейство прави програмата, удачно е да я правите всички. Защото всички живеете с домашния любимец, той ви внася паразити, вие си го обичате, целувате го, делите общи помещения заедно и те навлизат и при вас неминуемо. Така че е добре всички членове от семейството да направят програмата, просто за да нямат някакъв дискомфорт. Но като цяло, пак казвам, всички имаме паразити. Въпросът е колко и кога ще се усетим, че имаме такива. Ако имате нужда от информация, знаете, че винаги може да ми пишете или да ми звъните, за да ви дам повече информация или да отговоря на въпросите ви. Чао и до скоро!